Братство. Ще не бият, защото не сме се събрали всички. Иначе не са ни били, 3 години не са ни били. Нямаме заговор. Нямаме заговор. 3-0, 1-0. 4-3, 3-2. Ще има. Чували се навсякъде, сестри и братя. Ето, че днеска преди всичко трябва да благодарим Богу, защото намирайки се пред един ново построен Божий храм, ние с ставането още трябва да казваме, че денят ни и всяко наше деяние трябва да бъде в името на Отца, Сина и Святаго Духа, т.е. в името на Светата единосъщна, неразделна, животворяща Троица, тъй както се казва и този ново построен, макар и скромен, но прекрасно изглеждащ храм. Разбира се, вяра без дела е мъртва. И затова много се потруди многообичната ни госпожа Цветкова, кмет на това хубаво село, с всичките старания, с всичките молитви, с всичките безсънни часове и нощи. Затова аз искам преди да започнем богослужебния чин, да я помоля да каже слово благо, защото тъй прилича на потрудилият се, на градоначалника тук, да ни приветствува и да ни каже като господар и като домакин на това село, да ни каже добре дошли и да ни сподели как ние сме тук и защо ние сме тук. Заповядайте, много уважаема госпожо кмет. Да ви представя дядо Владика, великотърновския митрополит Григорий. Не дей оставай, мили Боже, без лампи Твоя свят олтар, без химни Твоето подножие, без вяра живата си твар. Уважаеми съграждани,
Ваше високо преосвещенство, великотърновски митрополит дядо владика Григорий, мили гости, господин Бойко Балтаков, областен управител, Лъчезар Яков, кмет на община Гулянци, Ралица Добрева, общински съветник от ГЕРБ и много други гости. Духовността винаги е била бастион на българската народност за нейното съхраняване през 13-вековната история. Ние се връщаме назад във вековете, за да споменем онези защитници на вярата и на нашата духовност, за да покажем, че нашите корени са дълбоко свързани с всички идеали и духовни ценности. Един от стълбовете на нашата вяра е легендарният търновски патриарх Евтимий при защитата на Търново през 1396 година. Много примери можем да покажем от нашата история, където българското духовенство е защитавало в цената на живота си нашите християнски устои. И най-великите личности винаги са се връщали към нашия Бог за помощ и съвети. Така и ние, обикновените хора, които сме днес тук, пред този новоизграден храм, ще живеем с вярата и надеждата, че нашият Отец ще простре ръцете си над нас, за да ни пази и помага. Камбанният звън на нашия храм много пъти ще символизира радост, понякога и тъга, но ние като православни сме длъжни винаги да спазваме каноните на нашето православие. Уважаеми гости, скъпи съграждани, аз като кмет на село Шияково, като една беззащитна жена, която получи вашето доверие вече втори мандат, си поставих като основна цел и изграждането на православен храм в нашето село. Това беше една съкровенна мечта, не само моя, но на голяма част от жителите на селото ни, още преди 74 години, когато Минко Данаилов дарява този двор на църковното настоятелство, за да се построи църква. И ето, чак сега неговата воля е изпълнена. Внукът му, Димитър Иванов Джадалов, дарява камбаната, но той вече не е между живите. Починал е на 28 ноември тази година. Светла им памет! Нашите прабаби и баби са ходили в църквите в Гулянци, Милковица. Аз спомня много това, защото моята баба беше една изключително вярваща и ходеше по тези села на църква по празници. Този храм ще бъде не само духовно светилище, но и пазител на историята на една епоха. Божият храм е изграден с дарения, с любовта и обединението от обща цел, над който се извисява кръстът Господен, да напомня на вярващите, че не сме сами в трудните моменти. Храмът ни е посветен на Света Троица, Отец, Син и Светия Дух. Тук всеки от нас ще намери духовна утеха, Божия помощ и закрила. Все повече хора у нас, независимо от политическите си убеждения, осъзнават, че най-сигурният начин за борба с отрицателните явления в обществото, като престъпността, корупцията, аморалното поведение, е връщането към изконните християнски ценности. Без спазване на 10 Божии заповеди не можем да излезем от моралната криза, а без излизане от моралната криза не можем да се надяваме на развитие и просперитет. Църквата, това сме ние всички, вярващите български православни християни. Този православен храм построихме благодарение на дарителите. Минко Данаилов двор, архитект Иво Петров, това е неговия проект. Живодар Ереминов, Миринка Цветкова, доктор Надя Василева, Михал Георгиев, дърворезбата на иконостаса, Артур и Сергей, цялата заготовка, Добриян Атанасов, инженер Емил Радков, проект на иконостаса, доктор Нели и Стефан Цветанови, вероизповеданията София, политическа партия ГЕРБ, община Гулянци в лицето на Лъчезар Яков кмет, сортови семена, както ние ги наричаме октопод, Красимир Атанасов Кръстев Полюлея, Детелин Йорданов, син на Гинка Донева Добрева, сигурно си спомняте, дето от Чепеларя,
Миладини Стоянка Петрови, Ванюша и Богдан Флорови, Димитрина Атанас Атанасови, Иванка Георгиева Симеонова на учителя Георги Цветанов от София, Веселка Божидарова, Маргарита Атанасова, съпругата на Добри Атанасов, Чавдар Величков, на Величко, сина дето е във Варна, Живко Цветанов Георгиев, Петър Радков, Марушка и Благой Атанасови, Величка и Борислав Георгиеви, Явор Цветков, Пламен Атанасов, Николай Цветков. Това са дарители, които са дали повече пари. Над 100 лева. Доброволен труд положиха семейството инженер Мария и Кирил Лазаров от Голянци, инженер Илиев, инженер Макавеева, архитект Радулова, Дони Недялков, Радко Цветанов, Милко Димов, Георги Павлов, Юли Радулов, Детелин Димов, отец Пламен, Спасимир Маринов, Георги Димов, Кинко Тодоров, Жан Иванов и Иво Геров. Работиха и много работници по програмите. Благодаря на всички, които ми подкрепиха в изпълнението на тази трудна и отговорна задача. Благодаря на Бог и на всички вас, че в това тежко за България време намерихме начин и средства да изградим този, макар и скромен, паметник на българската духовност в нашето село. Считам за свой приятен дълг от името на църковното настоятелство, лично от мое име и от всички вас да отправим поздрав и благословие към дядо Владика за проявената отживчивост и готовност да освети нашия православен храм. Благодаря и на всичките свещеници, отец Пламен от Голянци, отец Валентин от Никопол, отец Валентин от Сомовит и църковния хор с ръководител госпожа Грачунова, на отец Асен от Брес, отец Стефан от София, отец Пламен от София, отец Атанас от София. Сега съм горда пред себе си, пред моята съвест и пред моя дълг като вярваща православна, че ще мога спокойно да влеза в храма и да се помоля за своите близки, за мой съпруг и за всички вас. Много съм развълнена. Благодаря на всички присъстващи, че уважихте този светъл и духовен празник с молитвено пожелание Божията помощ да ни съпътва в живота. Благодаря ви. Благодаря. Колко мъдрост, колко святост, дори ако щете, чух в тези сърдечни слова. Честни отци, много уважаеми господин областни управителю, чух, че сте тук, господин кмете, господин Яков на град и община Голянци, общественици, сестри и братя. Днеска в същото време, там на Шипка, пак в нашата епархия, по главе, разбира се, с президента, с много общественици, има също богослужебен чин и възпоминания. Ето как България е единна, ето как и там, и тук ние усърдно се молим Богу, благодарейки за онези преди нас, които са положили всичко за доброто на близките, и тук, които са дали своят труд, пак за доброто на Шияково. Нека усърдно да се помолим. Нека да споменем своите деца, близките, роднините, тези, които познавате, защото особено сега Господ чува нашата сърдечна молитва. Нека да не говорим и помежду си да пилеем времето, а в усърдна молитва сега да използваме, защото и Господ ни дава прохлада и ни дава обич, та ние пък с обич и молитва да се обърнем към Него за доброто на ближния. Ами, добре, нека да каже господин областния управител, да си... Заповядайте, господин областния управител. И след това започваме, да. Даваме думата на областния управител, архитект Бойко Балтаков. Заповядайте.
Сега. След думите на митрополит Григорий и на госпожа Цветкова, за мен е трудно да говоря, но все пак Ваше Високопреосвещенство митрополит Григорий, уважаеми дами и господа, днес, 23 август, ще остане забележителен ден за хората в село Шияково и община Гулянци. На този ден в още едно българско населено място се открива нов православен храм, нов дом на нашия Бог и на Българската православна църква. В последните години на църквата да продължи вековната апостолска, мисионерска, духовно-просветителска и културна дейност за благото и духовния напредък на жителите на Шияково и на община Гулянци. В заключение искам да отбележа приноса на госпожа Цветкова за реализирането на тази идея, построяването на нов храм. На всички желая, на всички вас здраве и успех. Благодаря. Браво! Благодарим, господин управител. И сега има думата председателката на пенсионерския клуб Веска. Направи дарение 1 декар от своя имот с завещание да се построи църква. Минаха толкова много години и никой не се взе с тази отговорна задача. Волята на дарителя Минко Данилов се изпълни едва сега. С тази благородна задача се взе сегашният кмет госпожа Миринка Цветкова. Тя обеща пред нас, че ще построи църковен храм за нуждите на нашето село. Да се построи такъв храм в тези времена на световна икономическа криза е много трудна и отговорна задача. Сега църковният храм е факт и ние, жителите на нашето село, трябва искрено и чистосърдечно да й благодарим за това, за нейната упоритост, търпение и смелост. Тук мога да кажа, че тя построи войнишкият паметник на загиналите 24 млади наши съграждани във войните, които е водила България. Сега всяка година, на 2 юни, ние поднасяме цветя, близките запалват свещички и завършваме с заря. Построи и паметника на Васил Левски, чието име носи нашето читалище. Сърдечно създаде певческата група към пенсионерския клуб Дълголетие, която започна много отдавна и имаме много плакати, медали и грамоти. За нас тя беше една отговорна и работна кметица. Пожелаваме и здраве и дълголетие и нека дядо Владика я благослови. С отеческа радост и с много обич, разбира се, ще поднесем молитви и благословения. И тъй, сестри и братя, нека усърдно да се помолим, начинавайки с честният кръст в името на Отца и Сина и Святаго Духа. Колкото по-често се осенявате, толкова по-добре. Благословен Бог наш всегда и присно и във веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю небесни, утешителю души истинни, и же везде и вся изпълняй съкровища благи жизни. Подат сега и винаги и във веки веков. Грешните и смирените усърдно сега
и да падне пред нея покаяние и от дълбочината на душата си да извикаме: Владичице, смили се над нас и ни помогни, побързи, защото загиваме от множеството грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото в Тебе заедничка надежда имаме. Пресветая Богородице, спаси нас. Пресветая Богородице, Бог наших дела исправи, пошли и прекрати наши суседы, гарбите нам, ангелское пение. Пресветая Богородице, спаси нас. Богородице, ние недостойните няма да хладнем, да говорите Твоите сили, защото години предстояло да се моли за нас. Кой ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото Ти винаги спасаеш Твоите раби от всякакви беди. Господу, помолим се! Господи, помилуй! Яко святи си Боже наш, и Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Слава Тебе, Боже, да, слава Тебе, нине наста време всех, освещающий праведный наш Дед Судия, но обрати си душе к покаянию, яко блудницу зовущу со слезами. Господи, помилуй нас. Слава Тебе, Боже, да, слава Тебе. Вода ми от оживи Христе, източник изцелени, во всечлен храм е действен днес, то го благословяе окропление, от оголюшин, недуги немощи, врачо души телес наши. Пресветая Богородице, спаси нас. Дева родила еси. Пресветая Богородице, руку наши дела исправи и прощение прегрешения наших испроси, всех детей пъти нам, ангелско пение. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Силам святи Боже, святи крепки, святи безсмертни, помилуй, помилуй нас. Онмем мир на всички вас. Прокимен глас трети.
Господ е моя светлина, е моя спасение, от кого ще се боя? Господ е крепост на моя живот, от кого ще се плаша? Премудрост. И с първото послание на светия апостол Павел до Коринтяни чтение. Но внимаваме. Братя, вие сте тяло Христово, а по-отделно членове. И от вас Бог поставил в църквата първо апостоли, второ пророци, трето учители, после такива, които имат сили чудотворни дарби за лекуване, след това застъпници, управници и такива, които да говорят разни езици. Нима всички са апостоли, всички ли са пророци, нима всички са учители, всички ли са чудотворци, всички ли имат дарби да лекуват, всички ли говорят езици, всички ли са тълкователи. Показвайте ревност за по-добри дарби. Слушайте апостола на любовта. Ако някой иска да разбере какво е християнската любов, нека да слуша сега. Още по-превъзходен да говорят всички езици, човешки и дори ангелски, щом любов нямам, ще бъда мещо звънки или кивал, що звека, да имам пророчески дар и да знае всички тайни, да имам пълно знание за всички неща и такава силна вяра, че да мога и плани да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм, и да раздам всичкия си имот, да предам и тялото си на изгаряне. Щом любов нямам, нищо ме не ползува. Любовта е дълготърпелива, пълна с благост. Любовта не завижда, любовта се не превъзнася, не се гордее, не безчинствува, не дири своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, а се радва на истина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада. Мирите, високо благоговейни, читающи го. Алилуя, алилуя, алилуя. Премудрост прости, услышим света го Евангелие, мир на всички вас. И духови Твоему. От Иоанн на света го Евангелие, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Монемем. В онова време възлезе Исус в Иерусалим, а в Иерусалим при овчии порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми, изсъхнали, които чакаха да се раздвижи водата, защото ангел Господен от време на време слизаше в капалнята. Господи, вода, да се благослови този храм, да се изпълни с Твоето освещение и то да биде, Господи, за нас, за здраве на душата и за здраве на тялото. Защото Ти си нашето освещение и на Тебе въздаваме слава, благодарение и поклонение с безначалния Твой Отец, Всесветия, благи и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. В името на Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Господи, Господи Боже наш, погледни сега милостиво към молитвата на мене смиреният и недостоен Твой раб. Изпрати благодатта на Пресветия Твой Дух върху този елей, пренесен тук от братята и сестрите, да го освети, за да служи той за освещение на това място, за помазване на този храм,
за благословение на въздигнатия Твой Божий дом и за прогонване на всяка вражеска сила и сатанински замисли от нас. Защото Ти си, който благославиш и освещава всичко. Затова на Тебе слава отправяме на Отца и Сина и Святаго Духа, сега и винаги и във веки веков. Благославя се, освещава се този елей, наитием же Духа Святаго во име Отца и Сина и Святаго Духа. Амин. Благословене си, Христе Боже, иже премудрило всеявле, неспослани Духа Святаго, и Тебе уловлен вселенную, Основание, профессия.
Благословляється, освящається, храм всей Святіє Троїці, протрением же водою святою сию, помазанием же Елея Святаго, здравием же и спасением, всякое же благопоспешение, дарителей и благоустроителей, Елинка и всех с ним, в доме чада, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дом сей Божий храм, имени Святие Троицы, протрением же водою святою сию, помазанием же Елея Святаго, здравие же и спасение всех дарителей и благоустроителей, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Дес Валентине почва и ктенията на Дес Валентин, ктенията на Петохлеб. Милост Божий, според великата си милост, молим ти се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй. И ще молим за благочестиве православни български народи и Христове богобойстве, от държави, победи, пребивание, мир, здраве, спасение, ки Господу Богу нашему не паче, поспешите, покорите Его все, и покорите поднозе, и всякого врага и съпостата. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, и ще молим се, Исусу пресвещение, митрополите наши Григорио, брате княжи, Христе, Христе, свещенодиакони, монаси, и от всего Христе, братстве наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И ще молим се, милости, жизненни, здраве, спасение, посещение, прощение, оставление грехов, любов Божий, совершающих святых праздник сей, и всех сте присутствующих. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. И ще молим се от всякой души християнски, скорбящи, же злобрени, милости Божии, борени, града сего и живущих в нем. О мире и состояние всего мира, благостояние святых Бог, церквей, о спасении и помощи, сообщании с раком Божиим, труждающихся и служащих от всех и братьев наших, остававшихся Его, честных, сущих и исцелений, немощи, лежащих и успеяний, о славе, блажении, памяти и оставление грехов всех прежде, от честных от всех и братьев наших, сте благочестно лежащих по суд православных, о избавлении, пленених и о братьев наших, о службе службе, и о всех служащих и служивших во святем, грамерцем, отцем. И ще молим се, да съхраните село сему и святому храму сему, и всяком града и стране от глада, победенства, труса, потопя, огня, меча, нашествено племени, губи между собни брани, Боже милостивый,
греховете убити. Благо мой човеку, Богу нашему, отвратите всяк гнев на недвижими и избавите ни от всяко от належащего и праведного своего прощения и помилувате ни. И ще молим се и олежи, услышите Господа, Богу благословени нас грешни и помилувате нас. Услыши ни, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли, сущих море далече, и милости буди, Владыко, грехов наших, и помилуй ни. Милостив мой человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Мир на всички вас. Глави наше, Господи, ви преклоним. Владыко много милостивый, Господи Иисусе Христе Боже наш, по молитвите на Всепречистата Владычица наша Богородица и всякога Дева Мария, със силата на честният и животворящ кръст, по застъпничеството на честните небесни и безплътни сили, по молитвите на честният славен пророка и предтеча и крестители Иоанна, на светите славни и всехвални апостоли, на светите славни и доброповедни мученици, по молитвите на преподобните и богоносни наши отци, както и по молитвите на светите наши отци, вселенски велики учители и светители, Василия Великого, Григория Богослова и Иоанна Златоустого, по молитвите на светият наш отец Николая, архиепископа Мерникийския чудотворец, и на светите равноапостоли, славено-български просветители Методий и Кирила, на светите техни ученици Климента и Наума, Охридски чудотворци, Савви Горазда и Ангелария, по молитвите на благоверният велики княз Бориса Михаила, покръстителят български, на преподобният наш отец Йоанн, на пустинножителя Рилски чудотворец, по молитвите на светите наши отци Илариона епископа Мегненского, Евтимия патриарха Терновского, на преподобните и богоносни наши отци Гаврила Лесновского, Йоакима Осановского, Прокора Пшинского, Теодосия Терновского, на светите славни и доброповедни мученици Георгия Победоносца, Димитрия Мироточивого, на светите мъченици Георгия Николая и Георгия Софийски, и на светите праведни боговци Йоакима и Анна, и на всички Твои свети, Господи, направи благоприятна нашата молитва. Амин. Дарувай ни прощение на нашите прегрешения. Покрий ни с крилото на Твоята закрила, отгони от нас всеки враг и противник, умили нашия живот, Господи, помилуй нас и Твоят свят, и спаси нашите души, като благ и човеколюбец. Благословен си, Христе Боже наш, иже премудрило всі
Человеколюбче, слава Тебе. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, поведи православному българскому народу, на сопротивление даруя, и Твое сохраняя, крестом Твоих жительство. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мария, Господь с Тобою, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, яко спаса родила еси душ наших. Господу помолимся. Господи Иисусе Христе Боже наш, благослови Ви 5 хлебов и 5 тысяч носите Ви, сам благослови хлеби сия, пшеницу, вино и елей, и умножи сия во веси сеиши Якову, во храме сем и во всем мире Твоем, и вкушающий от них верни освети, яко Ти си благословляй и освещай всяческое Христе Боже наш, и Тебе славу воссылаем со безначальным Твоим Отцем, со просветим и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Да приедет на всех, где принесено здравие и спасение всех приносителей и всех вкушающих и празднующих день сей. Аминь. Благоденственно и мирно житие, здравие же и спасение, во всем благое посвящение подашь, Господи, благочестивому, христолюбивому болгарскому народу, синклиту, воинству нашим, святейшему отцу нашему Неофиту, патриарху болгарскому, святейшему болгарскому синоду и всех дарителей сохрани на многое лето. Всички се смени. Многое лето, многое
здраве и спасение на честните отци, на областният управител, на градоначалникът, на Миринка Раба Божия, всех дарители и благоукрасители и на брата нашего Илия Луков. Да не е дошъл тук още, мой приятел. Сохрани на многая лета, подай, Господи, мир, здраве и спасение на всички, които тук стоят и се молят с техните домове, с техните чада, с техните сродници, на населниците на Шияково, сохрани всех на многая лета. Последно на най-хубаво. Многая лета, госпожо кмет, да ти е на многая лета, да ти е съска и мета и за кметството, и за храма, и за селото, и да ти е без гайлета. Да, и на вас. Да Бог да те укрепва и да те държи здрава и силна, защото кметство има няма, но докато си жива си тук е църковен настоятел вече. Предайте, уважаема госпожа кмет, предайте моите отечески поздрави, благопожелания, доземен поклон пред всички, които са дарители и благоукрасители. Аз им се кланям и ги моля да бъдат наистина с щастливо дълголетие, за да пазите Божия дом. Защото, сестри и братя, когато отидеш в един дом и гледаш, влезеш в двора, вилата хвърлена на едно място, чапата на друго място, мотиката на трето място, казваш си, стопанинът на този дом, майче, нещо не е грижовен. Продължиш още малко навътре, влезеш в къщата, гледаш леглото неоправено още от Великдена или от Коледа, там какво ли не е в мивката, неизметено, непочистено и си казваш, като че ли стопанката не е в ред тук. И повече ти не смееш да отидеш в този дом. Когато отидеш в едно селище, първата ти работа е да видиш обществените сгради. И веднага между тях ти се откроява къде е храмът. И виждаш, че храмът е съборен, срутен. Разбираш и казваш, тези хора тук май нещо нямат нито страх от Бога, нито срам пред себе си, а пък за кмета да не говорим. Но когато пък видиш, както на много други развити страни, нови храмове, поддържани, светещи, може да са скромни, но винаги чистички, винаги в доволство подкрепени. Казваш, да, тук има стопанин, тук има кмет, тук има общественици, тук има хора, които да се грижат за доброто. Госпожо Цветкова и дарители, заедно с благоукрасители, да благодарим Богу, сестри и братя, че ето както беше мрачно, забелязахте ли, когато започна освещаването, слънцето изведнъж проби облаците, това е един знак за всички и вас. Като стар калугер, вече 45 години съм калугер, като стар калугер ще ви кажа, хубавото е първата треба, първият богослужебен чин в храма да бъде или кръщенка, или венчавка.
за да върви на живот и здраве и на благо, както благословихме да има много кръщенки, да има много венчавки и много радост. Така че, госпожо кмет, погрижете се, може ваши близки с заповед ли, как ли, но още днес към първата служба да бъде или кръщенка, или венчавка. Честит и благословен, осветен храм. Честита радост, Света Троица да ви пази и когато си с Бога, кой е против теб? Но, когато сутрин станете, първата ви работа е не да хващате телепилота и да гледате жълтениките и какви ли новини там, които се надпреварват някои, за да ни поизлъжат. Най-добре първото нещо е да се осеним с честният кръст, да кажем: Господи, ти напред, ние след теб, во име Отца и Сина и Святаго Духа, още повече, че храмът е Света Троица, и в колата да си, и където и да си, колкото по-често се осеняваш с честният кръст, толкова по-добре, защото той е щит пред тебе и те пази. Не смея повече, за да не ви задържам на слънцето. Честито Божията благодат и благословение над всички и вас. И още веднъж да благодарим на дядо Владика, че отдели време и освети нашия храм. Той да е жив и здрав и да ни посещава и на други празници. Благодарим ви от всички. Кръщенки и венчавки. И кръщенки, да. Първото трябва да бъде кръщене. И златни сватби. Благодаря на всички. А сега има курбан чорба за всеки от вас. 3 жени ще раздават, има 3 казана за всички. А тук сред нас е народният и обичан певец Илия Луков. Елате тук да ви видят. Ела, Иличо, ела тук. Да, приятели. Моя кръсъл се навчан, дите го нам. Апостол на българщината. Добре дошъл при нас. Да си ни жив и здрав. Илия Луков, певец. Апостол на българщината. Да приветстваме с любов Илия Илчо Луков. А буде жие. Пейли, братя. Уважаеми дядо Владика, уважаема госпожо кмет, мили брати и сестри българи, да ви честит храма Света Троица, да сте здрави, благословени, както дядото спомена, да има кръщенета, сватби, да пребъде българския род. Когато ми се обади тази душа светля, метицата, днешната дата съвпада с рождения ден на моята дъщеря, която навършва 2 годинки. Елена. И аз реших да посветя, не знам къде ще правим концерта, после на площада ли, може би на по-широко ли, тук ли, на по... реших да посветя моето идване и на храма, и на вас, и на рождения ден на Елена, за да пребъде българския род, преминавайки през 200 годишно робство на нашите съседи, византийците, и 500 години робство на турците, които днес са ни новите партньори, но трябва да сме много внимателни с тях, защото това, което ни предстои, голямото изпитание за съхранение на душите, традициите и всичко това, което бавно и спокойно те пропагандират чрез турските сериали, чрез анадолските кючеци в националния ефир. Затова искам да ви поздравя с една песен от 17 век, която се казва "Потурчила се калина". Потурчила се калина през великата
На първи велик четвъртък седна Калина да плаче. На първи велик четвъртък турчин Калина думаше. Мълчи, Калино, кадано, те първа има да плачеш. Кога дойде ден велик ден, ден велик ден, ден Гергьов ден. Кога дойде ден велик ден, ден велик ден, ден Гергьов ден. Момите оро ке игра, момците камък ке метат. Невести скравай ке одат, у кума и у девера. Невести скравай ке одат, у кума и у девера. А ти зекадъм, Калино, бела коприна ке предиш, жълти жълтици да нижеш, ако ги кадно добиеш. Жълти жълтици да броиш, ако ги кадно добиеш. Мълчи, Калино, кадано, те първа има да плачеш. Кога дойде ден велик ден, ден велик ден, ден Гергьов ден. Кога дойде ден велик ден, ден велик ден, ден Гергьов ден. се изместим малко, да хората се вземат корбана. И после хоро. Първо корбана, официално. Господу помолим ся, Господи помилуй. Погледи, Господи Исусе Христе, Боже наш, към тие ясно от месо. И ги освети, както се освети Ловена, който доведе верния Авраам. Ягото, което Авел се принесе да се плоди. И както те са се удостили да се насладят от това, което е осветено и благословено. Та и ние да се насима Твоите блага, защото Ти си истина храна и подател на благата. И затова на Тебе възлагаме славата, безначален Твой Отец, пресветия благия и животворящ Твой Дух, сега и всякога и во веки веков. Амин. Освещава се и благославя се този курбан с благодата на пресветия Дух, чрез просвета и светена вода. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. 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 Благославя се, освещава се този курбан с благодата на пресветия Дух. Благославя се, освещава се този курбан с Președintele partidului nostru comunist.
Ще го четеш ти. Чекай сега да мина. Елай, око се кани. А сега трябва да пушим. Хайде, дай, ела тук. Ti ve la montare?